Господин полковник, инженер Запрянов. Драги родители и близки на войниците от набор 1977 година, господа офицери, сержанти и войници, дами и господа, с радост изпълнявам приятното поръчение от името на ръководството на Министерството на отбраната, Генералния щаб и управление свръзки и електроника в Генералния щаб, най-сърдечно да поздравя младите войници от набор 1977 година пролетно попълнение, полагането на военна клетка. Този тържествен за вас момент, приемете нашите най-сърдечни пожелания за достойна войнска служба, за високи успехи в овладяването на бойното майсторство. Към вас, млади войни, отправяме нашите най-искрени пожелания за крепко здраве и успех в трудната, но благородна служба на Отечеството. Вие току-що произнесохте свещените клетвени слова и целувахте националното знаме. В този тържествен обет вие поехте задължението да изпълнявате военната клетва винаги и навсякъде. Клетвата за вярност пред родината е престиж в живота на всеки мъж. Тя е непресъхващ извор на сила, както в мирния живот, така и в дните на сурови изпитания. Господа войници, никога не забравяйте, че България съществува от 13 века благодарение на твърдостта и героизма на своите защитници. Гордейте се с героизма на нашите деди и прадеди, които в люта бран са сломявали византийските копия, рицарските мечове и османските атагани. Всички завоеватели, близки и далечни, когато са нападали нашите граници, винаги са срещали мъжество. Давам думата за приветствие от името на областната администрация. Общински съвет, кметството и обществеността в град Ловеч, на областния управител господин Попов. Скъпи млади войници от набор 77 година пролетно попълнение. Драги родители, близки и господа офицери, сержанти, дами и господа. Разрешете ми от името на държавната, на местната администрация и на обществеността на Ловешка област да приветствам най-искрено младите войни с полагането на военната клетва. Драги млади войници от набор 77 година пролетно попълнение. В този тържествен и незабравим за вас момент приемете нашите топли и сърдечни пожелания за крепко здраве, бодър дух и войнско дръзновение в овладяването на военното майсторство. Военната клетва. Никое събитие не оставя такива дълготрайни следи и не изменя така мъжкото мислене и поведение. Само преди месец ние осъщаме